Има хора, които са актьори и хора, които не са актьори. Ама нали това е идеята на епизода ви? Ами да. Да се мъчиш в кадър. Ехидно бе. Да. Злобно. Пускаме. Майка ти е едно от най-големите имена в дублажа. Първо. И второ, ти си актьор. В смисъл... Нямам нужда да го държа за кураж. Това защото сме в YouTube. Там можем. Просто ще е само аз интимно с камерата. Интимно? Какво ще правиш с камерата ни? Моя си работа. Та е моята. Не. Не. Намаха. Значи аз за Лили Иванова не съм приоткирал. Радвам се, че съм по-специално от Лили Иванова за те. Мисля, че с Урсула сме приключили. За много време. Колко помага да си застава пред микрофон няколко пъти преди да влезеш на опозитория? А, не. Има разлика. Аз това казах и аз съм застава пред микрофон. Първият път, когато отидох да снимам, когато ме поканиха за кастинг, толкова се бях спекал, че не можех да си кажа заглавието. И най-накрая се отпуснах и тя каза, сега тук искам да пробваме с Intel съм, а той е, нали, един такъв много грандиозен и малко пречупен глас. И в един проблем просто, защото очевидно щупих с притеснението. Просто се получи. Но не ме викнаха, защото просто не си, много време. Не са те викнали, защото не си им съвпаднал. Не ме викнаха, защото просто имаше много... Тя после ми го каза, което беше мило. Имаш нужда да поработиш доста върху това да по-бързо и по-систематично и методично. Страшно бързо е. Това е целият епизод, това трябва да се знае, че много бързо тече. Няма време за грешки, защото времето е пари. Димитър Ганев търси си работа в дублажа, че ви да добива. Сега, добре, може да пробваме с двама ви, което е интересно. Та сценка от този. Аз мога да съм мога. If you let me go to the palace, I can get some from the Sultan. Do you know what the penalty? А ти можеш си и двамата, можеш да си и той. No, please! Oh, thank you, kind sir. I'm so glad. Ай, после нищо направим. Добре. She's a little crazy. She said she knew the Sultan. Hey, Sultan, how may I serve you? Така че, аз мисля, че това е доста, доста добре. Окей. Ето тук си ти. It's all from the Sultan. Ако ме пуснете до двореца, мога да взема от Султана. Ти ако искаш мога да звучиш от Султана. Ще е Варна. Каква Варна? Ще бара на дребните на Султан. Това може да прозвучи грешно в детско филмче. Мога ти дам реплика, която ми се наложи да казвам. Саламчето на речи случайно попаднало в устата ми. Променихме го на пеперонито на речи, но то пак ти казвам. Знаеш ли какво е наказанието за кражба? Ма много си добър. Много преиграваш. Не преиграва, това е анимация. Така. Как трябва да го направиш? Знаеш ли какво е наказанието? Да, по-нежно, моля те. Да, така ще го направя. Знаеш ли какво е наказанието за кражба? После ще запишем и него и просто на края на епизода ще е това. Как... сетих се! Нали знаете пародия. Как само един човек озвучава 6 кг? Ето го! Тандем видео представя. Не, тя трябва да се дебел глас. Не! Моля те. А тя може да кажа... Да, точно! Тя ще така... Не, моля ви. Да, това ще избухне социалите вече, разбираш. Садо ма. Моля ви. Ти само Абу ще е Диана. Ко? Кой? Ко? Ти си Абу? Да. Абу да би. Ба. Ба? Ти едно ба не мога да прави, какво това Абу ще направи. Не мога. Защото няма пеперони в устата. Последния епизод обясняваше за банани. Да. Идиоти. Сега пеперони. Ставай да записваш. Ама добре, може ли ти все пак да влизаш в... О, не искам. Так му мислих, че ще има някой на когото да говоря. Не. Не. Fuck you. Fuck you. Това няма да влезе в запис. Fuck you, stop. Извинявайте, господине. Нямам никакви пари. Моля ви, ако ме пуснете до двореца, ще взема пари от Султана. Супер. Супер. Не, моля ви! Супер. Има емоция. О, мъдри султане, как мога да ви служа? По-бавно. О, мъдри султане, как мога да ви служа? О, мъдри султане, как мога да ви служа?
Супер. Тя се хири накрая, бе. Добре. Няма да смееш, ей! Спри да се забавлявам. Перфектно е иначе. Чува се усмивка. Добре, ти си готова сега? На. Митко ни трябва. Дано да можеш да си платиш това. Никой не краде от моята Сергия. Благодаря ви, мили господине. Толкова се радвам, че я открихте. Навсякъде те търсих. Каза, че познава султана. Тя мисли, че маймуната е султана. Благодаря ви, мили господине. Вижте, става. Динамиката има вече. Ма вие като се събудихте, то е нормално. Така, Аладин. Добре, ти коя роля би искала ти най-много да направиш? Ариел. Не, кажи наистина, коя Ариел да направим? Дано да можеш да си платиш това. Да платя? Никой не краде от моята Сергия. Извинявайте, господине, нямам никакви пари. Хрътла! Моля ви, ако ме пуснете до двореца, ще взема пари от султана. Знаеш ли какво е наказанието за кражба? Не, не, моля ви! Благодаря ви, мили господине. Толкова се радвам, че я открихте. Навсякъде те търсих. Какво правиш? Следвай ме. Ти я познаваш ли я? За жалост, да. Тя ми е сестра. Малко е луда. Каза, че познава султана. Тя мисли, че маймуната е султан. О, мъдри султане, как мога да ви служа? Аривидерчи, май литъл падуан. Пада вън. Да, да, пусти го този синчо през цялото време. Да, бе, да. Той... Не, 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 аз звука от... Той е потомство. Я тихо. Чакай, Саши, ти заведа. Я кажи нещо. Нещо? Ех, това е грандиозен глас. Да, обаче чакай, че много пък миските... Ти и Майкъл Джексон, това сте. Я кажи пак. Да, продължай да си говориш. Да, да, мога да си говоря, няма. Аз се уча. Това и аз го мога. Най-добрата сега седи от ясно и се скрива. Ще е супер, ако мога цял ден така си правя. Какво си правя по цял ден? Аз мога да говоря цял ден. Тя може да говори цял ден. И после като кучетата изведнъж, после минаваш покрай да го базикаш. А, свърши ти гласа. Животът не е справедлив, нали? Виж, аз никога няма да бъда крал. А ти... Ти никога няма да видиш новия ден. Майка ти не те ли учила да не играеш с храната си? Какво искаш? Тук съм да съобщя, че цар Муфаса е на път. Трябва да имаш изключително добро извинение, защо не присъства на церемонията тази сутрин. Дано имаш добро извинение, че е пропусна церемонията тази сутрин. Церемонията! Церемонията, да. Ти си, да. Муфаса е на Дано имаш добро извинение, че пропусна церемонията тази сутрин. Перфектно! Йей! След това ще направим Рапунцел. А, имахме едното, второто... И накрая влиза Димитър, да. Розов с тандем видео. Полото от хипопотам с херния. Ще загубиш много повече от това, когато кралят приключи с теб. Той е бесен като хипопотам с херни. Айде пак, да. О, трепери от страх. О, сега, Скар, не ме гледай така. И безупречно време, ваше величество. Ай, много си готим в това глас, бе. Дам ти кастинг, ако го имаш. Аз също много се забавлявах, не знам дали става. Много се нещо. Не, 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 става идеално е. Аз това ти казвам, много се кефа толкова в гласа на Зазвон. Де? Много са трудни тия Джоко Росич, нали? Беше... Йоанна! Йоанке! Джерам Ярънс е... Знаеш ли великата история с този филм, като са го записвали, че той е бил толкова гладен, защото жена му щял да ходи, нали, на... на такова, на вечеря и е записал и инженерът ще ви казал, вижте какво се чува тук, нали, при записа, целият филм вече е записан. Така, чуйте, това е съм проблем, нали, той и ми съжалявам, трябва да запишем всичко наново, получили му пица, не имам с пицата, е записал всичко наново и си прибрал. Историята на живота. Нали? Животът не е справедлив, нали?
Виж, аз никога няма да бъда крал. А ти... Ти никога няма да видиш новия ден. Майка ти не те ли учила да не играеш с храната си? Какво искаш? Тук съм да съобщя, че крал Муфаса е на път. Дано имаш добро извинение, че пропусна церемонията тази сутрин. О, Зазо, заради теб си изпуснах обяда. Ще загубиш много повече от това, когато кралят приключи с теб. Той е бесен като хипопотам с херния. Трепери от страх! Сега, Скар, не ме гледай по този начин. Помощ! Скар! Пусни го! Безупречно време, ваше величество. Майка ми, толкова ще се ядоса. Тук рязко трябва да смениш. Да, това е. Това е актьорско. Не мога да повярвам. Мама, ще е толкова ясно. О, искам той да го направи това. После. Не, после накрая с това. С единия глас. Така е. Финалната версия за Димитър Розов, тя ще е за Patreon. Ако искате да чуете Розов. А ти дали знаеш, че това ще ми е най-любимото нещо? Защото е безумно. Пролета на Рапунцел. Мама, много го ще сука. Сам се записвам, сам си превеждам, че ще сказвам. Майка е века. Толкова е забавно. It's so fun! Или, както би го изчел, български актьор в български сериал. Толкова е забавно. Той ще на само 4 часа, какво подкаст, че? Имаше, да. Не, ще изрежеш 3 часа. Да, в смисъл, също ще си заснема сълзите, докато го монтирам това. Може да се озвучаваш такъв в депресия. Да, че ще направя Рапунцел в Mood Swings. Не, то искам. Не знам, просто... Ще дам текста на Диана и тя ще запише. Сега в момента е тъжен. Сега в момента се чуе дали да монтира, сега в момента поглежда ножа и тимно. Не мога да повярвам, че го направих. Ама свика да с кеф. Разбираш ли? Я да го чуем пак. Покарва си те, Ребека, брат. Не мога да повярвам, че го направих. Кеф, разбираш ли? Добре, в името на това да стане по-яко, колко драматично ще е да се обърна с гръб към вас? Наистина ме смущавате, а ти каза в началото, че хулата на Доблажа е, че хората не те гледат. Добре. Айде да се обърнем. Аз предлагам всички да ставаме така. Искаш ли ние да ти обърнем гръб? Най-вече ти ме смущаваш. Кого е ти, бе? Това са пълни глупости, като записваме. Какво ще викаш ти? Ето, върни се с гръб, ако ще е по-удобно. Ема то идеята не е ли тя да се вижда все пак? Да, не трябва да се снима. Ево, между другото, страхотно мислиш за подкаст. Не, имам камера тук вътре. Да, която е насочена на... Да, обърни се да тя насочи. То Розов ще я насочи. Ще ви насоча аз вас. Вижте какво, има хора, които са актьори и хора, които не са актьори. Ама това е идеята на епизода ви. Ами да. Да се мъчиш в кадъра. Това ще го оставя специално. В кадър ще се мъча, просто ще е само аз интимно с камерата. Интимно? Какво ще правиш с камерата ми? Моя си работа. Та е моята. Служи моята. Ще пише нова версия на книгата, нали, мъжът и жената интимно. Да. Добре дошли фада. Да и girl version. Ха-ха-ха. Сега трябва да местиме 35, защото ти си... Принцеса! Гледаме задника през цял това, за това. Записате ли? Да. Намаха. Значи аз за Лили Иванова не съм приоткирал. Радвам се, че съм по-специално от Лили Иванова за теб. Като това ще стане в запис, сигурно. И се смей! И се смей! Смях. Кръв. Бе! Играй си там, бъд. И паби ти е. Ай. Можеш. Можеш ли вече? Можеш. Вярвам в тебе. Давай. Слушай как е пак там. Никой не те вижда. Не мога да повярвам, че го направих. Не мога да повярвам, че го направих! Чакай, добре, много добре го направих. О, не ви чувам. Ма много хубаво, като не ги чувам другите. Да, със сигурност. Не мога да повярвам, че го направих! Тук има едно... Ма много си добра, като не ни виждаш. Това е много интересен. Какво ти се е случило?
прибагля си в ролята на психолога. Да, бе, да, ма. Не мога да повярвам, че го направи! Мама ще е толкова бясна. Това е добре. А това, което не разбира, няма да я убие. О, не, това ще я убие! Това е толкова хубаво! Добре, чакай сега, че аз се обърках. Кое къде е? Аз не ви чувам през слушалките, но чух, че си се объркал. Да, да. Всичко е наред. Това, което не знае, няма да я убие. Прекрасно, бе! Айде да... О, господи! Това ще я убие! Аз съм ужасна дъщеря. Връщам се обратно. Това е най-хубавия ден! Имаме всичко. Много ви благодаря. Не мога да повярвам, че го направих. Не мога да повярвам, че го направих. Не мога да повярвам, че го направих! Мама ще е толкова бясна. Всичко е наред. Това, което не знае, няма да я убие. О, господи! Това ще я убие! Това е толкова забавно! Аз съм ужасна дъщеря. Връщам се обратно. Никога няма да се върна обратно! Аз съм ужасно човешко същество! Уху! Това е най-хубавия ден! И тъй да е на финала след 2 часа за мен малко повече мъки и за този той дървото, крушата и потомствен. Водата, кръвта. Много готино започна изречението. Той дървото и крушата някакси беше отделена. Странно. Не разбирам защо, но това са личностни нападки в After Hours. Супер, ако беше, на мен ми беше гигантско излизане от зоната на комфорт. Както се видя накрая, не исках да ви гледам и вие да ме гледате. Нима и актьори, и актриси до ден днешен и от Холивуд, деца някакви не ме гледа и не ми говори. Така че не е нещо ново. Еми, ето, аз просто съм Диана като големите звезди. Диана ще влиза с Първан. Да. Освен това уточнихме, че Розов дори за Лили Иванова не е правил такива жестове, така че аз съм по-важна от нея. За теб благодаря ти. Не знам защо. Не мога да повярвам! Пляскаме за това, че Лили Кажи сега твоята оценка на финала, защото аз наистина мисля да потърсим и Лидия Михова за нейната оценка. Да. Стигате, не. Е, пак е... Мисля, че се справихте прекрасно за... Той има повече опит, естествено, и веднага се видя, че влиза, не спира за това, което си говорихме, но и двамата имате какво в правилните типажи, в правилните роли, какво да дадете. Мисля, че много интересни гласове нови имате, има нужда да се чуват нови гласове. Всеки да разбере това. И защо да не опитате някой път наистина така сериозно да отидете на кастинг, ако го спечелите, успех. Защото е много... Както виждате, гладни ли сте? Изтощени ли сте, изтощени сте? Ето това е. Всъщност истината е, че това искахме да покажем. От една страна, както винаги да покажем, че не е чак толкова страшно и понякога даже можеш да си извадиш ползи за себе си да излезеш от зоната си на комфорт. И от друга страна да покажем, че тази работа не е толкова лесна, колкото изглежда по телевизията. Заставаш там и просто казваш едни реплики на един любим герой. Не, напротив. Хич не е лесно. То така е направено да изглежда, за да си каже, ей, аз мога да го направя това, нали? Културата на аз мога да направя това и влизаш и окей, не е толкова просто. Хич не е лесно и трябва да си буквално шизофренно настроен, както ти се отпусна, когато ни обърна гръб и си влезе в класическата форма за една жена, която сега ще сменя всичките емоционални състояния в рамките на 36 секунди. Не, това е виж пилотаж с смяната на състояние и тя се справи, виж, идеално. Да. Сега ще го видят и хората, ако не са го видели вече. Така е. Тя затова да пак казвам плитките, Рапунцел, Лула, всичко. Тя го направи, нали, по-съзнателно си каже, ей, защо не ми избрахте още една роля? Избрахме. Но нещо, което пак казвам, в смисъл, Урсула ти беше толкова, ама ти като малките деца. Не, аз не мога да дублирам, защото е лош. Да. Лошите герои са по-забавни. Не, тя... Първо, това е любимото ми детско и не искам да влизам в ролята на тая гад. И второ, тя има много гаден и груб глас, който аз не бих искала да притежавам и пресъздавам. Добре, да. Добре, не, аз просто казвам, че лошите герои просто са по-забавни. По-забавни са, определено. На тях им се дава способността да изядат и да синари на английски, буквално да се отпуснат и да се развихрят и просто да излязат извън рамките на дори допустимото. Даже да го преиграват.
И става по-готино. Ако пожелаят и ако това е, което са им казали, да, защото... Аз мисля, че с излизането, т.е. влизането в различни емоционални състояния за 30 секунди, пак можеш да... И това е... Те са, то е комплексно. Всяко нещо е различно, но да, много хора искат да играят злодеи. То вече го няма много това в киното, анимационното. Вече изчезнаха, замениха се от реални проблеми. Което е тъжно. Тъжно, защото децата още от сега, вижте деца, има екзистенциална криза, има емоционални проблеми, вие сте на 5-6 и сега ще ви покажем от сега още. Не знам, мисля, хем съм за, хем не съм много за. Друго си е да дойде Томи да подгони Джери и Джери да му направи мръсен номер. Само казвам, може в някакъв определен момент да се съберем малко повече хора да си поговорим и за това, защото е интересно. Защо анимираното кино излезе от класическите злодеи, които уж били много страшни за децата. И сега вече оправдаваме всички злодеи, както стана реално... и с Круела. Да. А реално злодей като Скар, който беше брутално обезобразен в истинската версия, която излезе 2016-2019 на Цар Лъв. Да. Нещо тъжно беше. Всичките големи злодеи, като този, с който си говорихме, с Розов Хадес от Херкулес. В смисъл... Те носят всичките проблеми, които са екзистенциалните проблеми, просто са направени по такъв начин, че хем децата да видят, нали, един луд злодей, който е луд и в забавния смисъл, обикновено после го натирват или му гасят пламъка на главата, както е Хадес. И е забавно, хем обаче има и проблема. И смисъл, по-старите анимации са много по-комплексни в злодеите си. И в злодеите си вкарват много повече неща, докато сега нюансите са много по-скучни, много по-лесно хващащи и не провокира децата да, гледайки едно детско 5 или 6 или 10 години по-късно, да видят, ама тук има много повече в този герой. А според мен тук в този разговор трябва да се намеси обаче и психолог. Аз затова казвам, че може да сте, смисъл абсолютно го предлагам. Трябва да сме с няколко гледни точки тук. Да, аз имам наблюдение, че те докато засягат по-реални теми в момента. В смисъл, ако дадем пример с Pixar, имат един филм за Отвътре навън на български преведен, той се занимава с... Когато децата примерно се местят от един град друг и родителите им имат някакви проблемни взаимоотношения или им се случва нещо в околната среда, в училище, с приятели, как изобразено по този начин анимационно, какво става вътре. И малко, доста по-тежка тема за, нали, за обяснение на дете, но са го направили по интересен начин. Децата винаги намират това, което най-ново да ги притеснява. Тук мога от опит да кажа, че въпросният клон, който има една единствена сцена в Inside Out, беше най-страшното нещо за моето хлапе. Всичко друго му беше много интересно, но този клон, който се появи за тези 30 секунди, беше неговия злодей. Аз знам за какво ще кандидатствам, ще дублирам Гняв от Inside Out. Аз ще съм Джой. Той е истински пламък, ще докарам и в звукозаписната студия. Никакъв проблем. А че много ти благодарим, че ни въведе в този свят. Беше наистина много, много интересно. Надявам се, че било и полезно на хората. Ще ги призовеш ли да ни последват и пари в Patreon, защото ми трябва нова фанелка? Ти си заводиш, защото си хубава. Еми няма. Тотална форма на импровизация, но понеже обещахме преди, не си спомням колко месеца, когато записахме този епизод, че ще имаме коректив на нашите умения в дублажа. Корекция, която няма абсолютно никакъв смисъл да прави тя, защото епизода ще е излязъл преди седмица, максимум седмица и половина, тя въобще можеше да го пропусне. Това е да живеем спокойно, но заповядай, разби метаселената на хората. Митко просто не иска отново майка му да го оценява според мен. Извинявайте, имате ли нещо да кажете? Вие за какво сте тук днес? Ловец на духове. Добре, тотална импровизация. Пускаме няколко звукови файла, в които ние с Митко сме се опитали да направим някаква форма на дублаж, която я сте видяли, не я не сте видяли. Всичко това ще бъде оценено от... Мен ми е странно да те представя. По-добре тя да те представи. Както го каза в такова... Ти ли сега тук ми се правиш интересен в студиото, след като си наследника на един от най-известните гласове в дублажа в България? И аз само казах... Жалко, че не можахте да му видите физиономията.
Та, може ли да представиш един от най-известните гласове в дублажа в България? Преди много години ми казваха: Мите, колко е яко, имаш гласа на Кока-Кола вкъщи. И аз също така казвах: да, имам гласа на Кока-Кола вкъщи. Въпрос обаче, че като почне да вика този глас на Кока-Кола, го чуват няколко квартала по-надолу. Те, че това да имаш хубав майка с хубав глас означава, че е изнесен и се чува по-учетливо на по-далеч. Дума да не чувам повече. Какво да ви кажа? Децата ме дигат на пиедестал. Дали заслужено или не. Да, дълги години съм дублаж. Но нека да подчертая, че аз не съм актриса. И опитът ми е чисто практически, подплатен с едно далечно желание за вид и с кандидатстване без одобрението на мама, стигнала до трети кръг и скъсана, но живота така или иначе обърна благоприятната си страна към мен и се завъртях там, където смятам, че ми е било мястото някога. Да, имам опит и бих могла да кажа някои неща. Боже, като вероятно, субективно, опит. Разбира се. Не, не. Защото в този бранш, момент, Мите... Не, като кажеш опит, просто микрофона малко за да си го приближиш до стъп. Еми, аз мислех, че е широко обхватен, пардон. Да. Динамичен е, насочен е към такова. Добре, защото аз работя с такива микрофони. Извини. Напоследък, да. И така, така че оценката... Оценката ми ще бъде, разбира се, субективна, защото в този бранш правила и възходи и падения в дублажа не са отбелязани, освен наградата Икар, която пак е субективна, защото е по мнението на колегите от гилдията. Готова съм. За да има някакъв елемент на сигурност в тази иначе чудесна импровизация. Сега ще спрем, за да проверим дали работим и се чуваме. И после влизаме вече в слушането на нашия опит. Нямам нужда да го държа за кураж. Това защото сме в YouTube. Там може. И да говорим така също. Не, това беше и до някъде деликатно, така че минава. Все още съм научен, нали да... Да, пък и аз на толкова години подразбирам. Имаш хумор? От текста и хумора, да. Значи това са 36 пропилени години от моя живот, в които не знаех, че има хумор тази жена. Ти да видиш. Добре, пускам Аладин. Заповядай. Дано да можеш да си платиш това. Да платя? Никой не краде от моята Сергия. Извинявайте, господине, нямам никакви пари. Моля ви, ако ме пуснете до двореца, ще взема пари от султана. Знаеш ли какво е наказанието за кражба? Не, не, моля ви! Благодаря ви, мили господине. Толкова се радвам, че я открихте. Навсякъде те търсих. Какво правиш? Следвай ме. Ти я познаваш ли я? За жалост, да. Тя ми е сестра. Малко е луда. Каза, че познава султана. Тя мисли, че маймуната е султан. О, мъдри султане, как мога да ви служа? Така. Значи, напрегнах си слуха, защото звука не беше балансиран. Трябваше вашите гласове да се чуват доста по-ясно, за разлика от фонограмата. Така, разбирам. Но и от това, което чух, и от сцената, трябва да ви кажа, че аз не бих познала, че сте вие двамата. Не ви лаская. Не знам първи опит ли вие. Види? Не можеш да ми зададеш този въпрос, като знаеш, че това е синът ти. Няма как да му е първи опит. На мен ми беше първи опит. Да. Да. Не, аз ти проговорих на вие в един момент. Извинявай, да. Да. Прекрасно. А твоя глас е сочен, висок. Искам обаче да те чуя в низините, например. Някоя възрастна жена, баба. Вещица искам да видя. Да чуя. Трябва. Аз не искам да ме чувам. Не. Ще... Виж какво. Ако това ти харесва, ти явно няма да се посветиш на дублажа от тук насетне, но ако това ти харесва,
приеми го като едно забавление, като хоби, което би могла да използваш за разтоварване и за малко прочистване на така. Ще ти пусна реакцията и когато Ангел я предизвика да дублира Урсула. То го има тук. Добре, давай. Тя излезе потресена, тресяща се и казва: аз толкова много го обичах това детско. Как може да ме накарате? Урсула, вие ми развалихте Ариел. Факт. Аз искам да озвучавам Ариел. Аз искам да озвучавам Жасмин. Искам да озвучавам красива финна принцеса. Това, не искам да съм гадна вещица. Не. Говоря ти за разнообразието. Можеш. Аз също мислех, че не може. Не мога. Защото от толкова години в дублажа има една прекрасна режисьорка на дублажа в на анимационни филми и сериали, Василка Сугарева, споменавам и с удоволствие името, която ме покани веднъж за един сериал Мистер Пибоди Шърман, който е много популярен сред децата, пък и сред майките и бащите им. И с тая мекота, която смятам, че имам у себе си, друг път. Ето, ето, гласа на колко като се развика, вижте. Мисис Грънир беше такава. Веднага остави писалката на мястото. Чули ме? Извади го. Извади го. Така че, прави си експерименти със себе си за удоволствие. Ти няма да бъдеш никога характерово вещица. Но понеже имаш много вариабелен глас и много сладко звучиш в нежните, фини, така героини, опитвай. Опитвай. Ма не, това създава едно разнообразие. Даже си пусни едно филмче, където има и едното, и другото. На мен ми е много трудно да вляза и да припозная лошия персонаж. И съответно не мога да вложа толкова много емоция в него, колкото мога в една Жасмин, която се моли на... Не, не, не. Имаш ли грам артистизъм у себе си? За артистизъм говоря. Това не значи, че ти влизаш с характера си в характера на вещицата, героиня. Това значи, че ти използваш тази артистична жилка да си правиш удоволствието, да й дадеш един урок. Какво можеш ти, нали, върху нейния образ? Много е интересно. А ти го приемаш много навътре. Да. Ти го приемаш като че ли едва ли не от характера ти ще се откроят някакви такива негативни черти. Нищо подобно. Ами тези герои и тези наши актьори и чужди, които излизат на сцена, които играят във филми, които ние обожаваме и толкова пъти са изключително разнородни. Един Джак Никълсън, като си го спомним във великия филм с Дайан Кейтън, каква любовна история беше. Забравям така, вероятно гледащите ни ще си спомнят заглавието. Така съм и с книгите, мога да разкажа съдържанието, но заглавието... Двамата с Диана ще разиграем сцената. Така, прекрасен образ, изключителен финяга, влюбен до уши. И в сияние на Стивън Кинг. Вещиците от Иствик. Или вещиците от Иствик. Макар че там се направи в началото на един много благороден дявол, нали, без прикрит дявол. Ето за това говорим. Аз не знам какъв е всъщност. Вероятно у човека, нали, има винаги нещо от едното и другото. Може би лошото у някои хора е много малък процент и затова не избива. Но това е артистичността вътре. И то затова се казва, че хората, които се занимават с тая професия, би трябвало наистина от недрата на душата му да излиза. Или да си роден за това. Така че опитвай. Това е за удоволствие. Просто за... И си смени и гласа. А това, тази смяна на гласа, трябва да ти кажа, че те въздига и ще кажеш: Боже, какво мога аз? Сериозно? Опитвай, не. Може и насаме, защото, да. Ти се чувстваш супер сейф сега и защитен, защото не сме насочили към теб.
Това е в най-хубавия смисъл на думата, което ти го казвам. Не за друго, а защото... Да. Толкова комплименти, колкото... Ама не, аз си го казвам, защото аз се слушам и като водеща. Виждам я и пред себе си и знам възможностите й. Тя когато води, тя също е... Айде да кажем така, защото водещите, нали, трябва така да са умерени. Тя е разчупена водеща. Тоест, влага много и емоция, и мисъл в това, което казваш, изразяваш. Във въпроса, в отговора на отговора, примерно. И от време на време оставя опция на партньора и да каже, това е After Hours, удобното място за неудобните теми. Сега към ди. Обичам да говоря. Нещо, което и казахме по време на записите, когато ги правихме, е всеки един комик от най-големите комици. Айде, Робин Уилямс с Джина от Аладин играе позитивна роля, защото Джини е позитивен. Джинът от Аладин. Но всеки един друг комик в анимационните филми обожава да му дават злодея. Защото в злодея може да се разликави, да се разпиштоли, да се забавлява. Както казват на английски му казват eat the scenery, в смисъл буквално да изядеш сцената. Да. О, че хубав израз. Чуден израз този. О, ще го запомня. Още не са ме подхванали мен. Ами аз това имах предвид. Ма не да пуснем... Тук, за да критикувам. Не съм критикарката. Я стига. Момента, в който разбираш дали можеш да прокопсаш в този свят, е когато покрай немски език и много различни неща. Имах не само както една логопедка, при която ходихме, която каза, моето момче, мързеливото лът е най-малкият проблем във всичкият ти говорен апарат. И от нататък нещата започнаха да съшъща, всичко беше много зле. Така. И се казва лекар логопед, не логопедка. Сигурно? Да. Една логопадка. Да. Точно. Така. И... с този лекар логопед. Влязохме заедно в националната телевизия, сиреч лекар логопед доктор Михова. Влязохме заедно в националната, в която мен ще ме тества да чета до документално кино. На което сядаме аз, още един мъж актьор, много известен от мъжкия дубаж, и майка ми. И в един определен момент аз съм до двама, които са много изпечени. Аз съм... И виждам един по-дълъг пасаж от текст, на което, в смисъл, не преглътнах. То беше чао, мозъка ми спря, излезе и си тръгна от стаята. На което обаче се случва следната ситуация. Режисьорката на дублажа се включва и казва, Лиде, ако има проблем, ние ще го спрем и ще го върнем. На което аз продължавам, нали, вече усещам как съм, нали, събирам някоя друга сълза, но и в този момент се появява отново. Отгоре гласа, защото... В националната телевизия разхищение на ресурс имам предвид, апаратната е някъде през три блока в съседния и гласа се чува отгоре като от глас Божи. Пак, Лиде, ако има проблем с митото, ние ще спрем и ще го коригираме спокойно. Те, че това беше моят първи опит за така. И след това нищо не ме беше страх. Така е. Да направя Урсула ли? Никакъв проблем. Да чуем ли твоите Урсула? Давай, пускай Урсула. Да, побързи вкъщи, принцесо. Не бихме искали да пропуснем такова празненство, нали? Ха! Какво ти празненство? Ба! По мое време имаше фантастични пиршества, когато аз живеех в двореца. И сега, вижте ме, отслабнала до неоснаваемост. Изгонена и заточена, на практика умираща от глад, докато той и неговите префърцунени рибки празнуват. Да, ще им дам аз един повод за празненство. Не мога да се сдържа. Попиляха се от смях, докато много го правих. Много добре, много добре, макар че не съм запозната с филмчето.
Уви. Малко мъжествена ли е тази Урсула? Много е. Много е. Да. Оригиналният тип. Да. Да. А това е филмчето за Ариел. Аз съм забравила, да. Тя по-мъжествена и от теб беше. Да, да, да. Да. Но интонационно... Интонационно... Много добре, Мита, ама и теб Васето Сугаревът е изпедепс, дето се казва. Факт, не мога да скрия нищо. Ето тук нямам какво да кажа. Чудесно и ми се стори, че започваш и завършваш с фразата на Урсула, което е много важно. Да, много важно е в дублажа. Тя ме ядоса. Той има опит някакъв, но той си пада по това. Така е. Той си пада. Да. Ма никой не лезе. Ми, защото не си бил упорит. Аз няма да ти бъда връзка. В никакъв случай. Аз и не искам. Въпросът е, че трябва да се появи някой като нея, който да каже не, Урсула не е такова и в този момент точно заради това влязох и казах. Аз ще вляза да я направя, да ти покажа как можеш да се забавляваш докато озвучаваш. Да. Добре се е получило, категорично. Какво говоря за упоритост? Има студия анимационни. Те се научават. Правиш 2-3 записа на различни герои, пращаш. Ама не, защо да те уча? Че ще запишем. Ние имаме неосъществени мечти с Димитър Ганев. Явно и двамата искаме да влезем в дублажа, аз със сигурност в анимациите, но не искам да съм Урсула. И се разбрахме, че ще дублираме едно цяло филмче и просто ще го пуснем. Ето, да ни чуят. Има начини, защото казва никой не ме иска. То така става. Ама така звучи по-грандиозно. Няма да съм човека, който ще побутва. Макар, че дори и тук с побутване, когато човек е талантлив, си струва. Нали? Тогава си струва усилията. Но ето това е начина. Направете го и вече на двамата, обещавам, на двамата мога да се действам. Да. Ой, you're stuck with me, boy. Това видео ще трябва много да го режа след това. Режи каквото искаш. Диди, искам да чуя и твоята Урсула. Аз пък... Стига. Отворих на Митко... Не, цар Лъв. Да. А, не, не, не. Искам да чуя твоята Урсула. После цар Лъв. Да, побързай вкъщи, принцесо. Не бихме искали да пропуснем татковото празненство, нали? Ха! Какво ти празненство! Бла! И тук се отказа да записва повече. Диди! Неузнаваема си и като глас, и каква хубава реакция на смеха. Не си права. Можеш го и това, за което ти говоря, ето ти го потвърждава. Нищо не разбираш. Значи има и друго. На мен ми беше изключително, то се вижда в епизодите, ако не сте ги гледали, ми ваш проблем е. Беше ми изключително некомфортно, когато ме гледат всички хора там, особено тези, които са ми близки. И накрая се ядосах, когато правих Рапунцел. Аз Рапунцел най-много си я харесвам от героите, които дублирах. Но когато направих Рапунцел, толкова им се ядосах и казах, аз не можех да започна, исках да не ме гледат, да не знаят, че това съм аз. И накрая му обърнах гръб. И казах, хора, моля ви, искам да ви обърна гръб, да не ви виждам, да не знам, че сте тук и ще вляза в образ. И когато им обърнах гръб и просто си се фокусирах върху образа, в моята глава се получи. Изключително съжалявам, че не си го довършил. Но Урсула няма да я дублирам. Не, ще я дублираш. Ще я дублираш. И ще си направите точно така ролите. Абсолютно. Ще запишем Ариел. Ти ще си Ариел. Точно. Не, ще запишете Ариел. След като Диди я харесва, след като иска да бъде Ариел, запишете го, но трябва да ти кажа като Урсула, аз не ти познах гласа. И тази естествена реакция, която прояви, това те прави лош човек ли?
Не се чувствам, не се чувствам се ужасно. Говориш за това, че те гледат. Да. Ти водиш интервюта, правите стримове, ходихте в Англия, отразявахте на живо. Толкова много интервюта направихте. Не, говоря за пряката ви работа. Да. Аз давам какво неудобство от това, че те гледат? Аз нямам проблем хората да гледат истинското ми аз и истинското ми поведение. Имам проблем да влизам в... правиш зли... В роля. Не, не, когато влизам в някакъв образ, се чувствам изключително некомфорт. Не, не. Това се преодолява. Един-два пъти и край. Кое да пусна? Никой няма да се обърне и ти ще си караш вече, защото знаеш, че можеш. Чак ще им се ядосвам, че не се обръщат, нали? Именно. А, тогава ще кажеш, що не ме гледате, бе? Пускам Цар Лъв. Цар Лъв. Добре. Твоята Рапунцел. Животът не е справедлив, нали? Виж, аз никога няма да бъда крал. А ти? Ти никога няма да видиш новия ден. Майка ти не те ли учила да не играеш с храната си? Какво искаш? Тук съм да съобщя, че крал Муфаса е на път. Дано имаш добро извинение, че пропусна церемонията тази сутрин. О, Зазо, заради теб си изпуснах обяда. Ще загубиш много повече от това, когато кралят приключи с теб. Той е бесен като хипопотам с херния. Трепери от страх! Сега, Скар, не ме гледай по този начин. Помощ! Скар! Пусни го! Безупречно време, Ваше Величество. Добре, разграничаваш гласовете, но още малко ми трябва. Трябва ми още малко в разграничение. Счетоводителя Зазо не ми ли беше най-добрата роля? Сега Скар. Да, не, не, хубави реакции и добре, но този, за да го отграничиш и да не се познава гласа ти, значи Цар Лъв, добре. Този можеш да го направиш още по-стегнат тук, разбираш ли? И тогава веднага се заличава всякаква разлика в гласа на един и същи човек. Но иначе като реакция... Добре? Нещо, което сега в момента ще направя комплименти към двама ни, дублирахме го само по звук. И даже без текст. Защото го... Превеждахме го на момента, защото нямаше как да си пуснем картинка на среща, за да можем да тече, нали, като малко... Пред вас и пред тази аудитория, която ще ни гледа, мога да кажа едно, което вие ще подразберете, че е съотносимо и към вас двамата. Не съм актриса, подчертавам, но страшно много роли направих в игрални филми, документалните са моя втори университет. Никога няма да се откажа от тази констатация. И в сериали, анимационни филми, както се оказа, нали, че някакво откритие бях за тази режисьорка. И много от режисьорите на дублажа през годините под сурдинка на ухо са ми казвали: Боже, ма ти се справиш много по-добре от много дипломирани актриси, но под сурдинка. Нали, съкън, да няма обида. А това не е обидно. Ако погледнем и в световен мащаб, едни от най-големите така звезди, не се сравнявам с тях, пази Боже, нямат конкретно театрално или друг вид образование в тази насока. Това мога да го кажа и за вас. Вие разбирате подтекста на думите ми. Така че имате го. Значи и двамата си носите това нещо и абе, развивайте го, бе. Не го говорите, за бето, но той е по-скоро шеговитата форма, в която се употребява. Рапунцел прекалено много иска да седи в нейните роли. Да, така е. Хубаво. Да предположим, харесат ви записа, ви поканят за първи запис и казват ми те, ти ще направиш примерно на един нов сериал един герой. Диди обаче ти ще направиш една, която е противостояща като характер на
митковия герой. От ваше лез. И не, като характер, т.е. така, лошотийката. Пак това ще е лесно. И ти какво, ще вратнеш обратно и ще се откажеш? Не, тя като си представя, че аз съм антагониста на нейния герой, мисля, че много лесно ще влезе в правилната концепция. Ма нека това да е стимул, няма лошо. Но искам да ти кажа, помощ. Че там няма избор. Приемат ли те? Правиш това, кое, за което са сметнали режисьорите, че ставаш. Както и Ангел, който ти каза, бе, ако те вземат за Урсула, играеш Урсула. Значи, ето, получаваш от две места твърда позиция по този въпрос. Ама ти го можеш. Така че въпросът е само вътрешно да се отпуснеш, да позволиш да те гледат хората, когато правиш една лоша героиня. То даже не е само когато правя лоша героиня. Пускам ти... Рапунцел. Ще видиш в видеото как точно направи Рапунцел. Тя беше свита в десния долен ъгъл на студиото, в което ние... Като краварката в левия ъгъл, да, само че тя в десния. Да. Не мога да повярвам, че го направих! Не мога да повярвам, че го направих. Не мога да повярвам, че го направих! Мама ще е толкова бясна. Всичко е наред. Това, което не знае, няма да я убие. О, Господи! Това ще я убие! Това е толкова забавно! Аз съм ужасна дъщеря. Връщам се обратно. Никога няма да се върна обратно! Аз съм ужасно човешко същество. Уху! Това е най-хубавият ден! Ева, лъбе, Диди. Е, тя биполярно разстройство лесно мога да го играе. Не, не, искам да ти кажа, че се замислям колко самородни таланти има извън образователния ценз, които не са предложили възможностите си там, където трябва. Сериозно говоря. Категорично комплимент не правя. Както ти казах, комплимент за мен съдържа известна доза лицемерие и неискреност. Затова казвам това, което виждам и слушам. Да си ядат ушите всички, които няма да ви харесат. Не мога друго да кажа. Наистина, аз съм изключително впечатлена, дори изумена, от двама души, които водят сериозни предавания, какво могат всъщност да правят. И тази приказка, която я знам от млади години, е абсолютна истина. Който може едно, може 101. Без да е пенкилер. Знаете ли какво е пенкилер? От тук, от там хванал, почнал нещо, спрял. Много сладка дума е. Запомнете, готина е. Но това е доказано. Погледнете и в живота ни има хора, които са добри актьори, добри певци, прекрасни художници. И това е самата истина. Така че въобще скъсайте всякакви окови като ограничения или стиснатост по отношение на това, което ви се прави извън работата. В един момент може да стане и работата ви, отде да знае човек. Така е. След този разговор, очевидно, ние с Димитър влизаме в дублажа, търсим си работа долу в коментарите. Аз помагам само когато са двамата. Нещо да кажеш? Помощ? Това беше After Hours, удобното място за неудобните теми. Останете с нас, очевидно, ще надграждаме тези епизоди. Чао!